Здравейте! Миналата неделя празнувахме с вас влизането на Исус Христос в Ерусалим, или така известният празник Цветница. И от понеделник започна последната седмица от живота на Христос преди Неговото възкресение, една седмица, която е известна като Страстната седмица. Тя описва последните дни от живота на Христос преди наистина Неговото възкресение. Днес е петият ден или разпети петък. Денят, в който нашият Господ и Спасител Исус Христос беше разпънат на кръста за нашите грехове. Денят, в който Той проля кръвта си, за да могат нашите грехове да бъдат простени. Това е кръвта на Новия Завет. Това беше също така и денят, моментът, в който човечеството всъщност чу едни от най-важните, едни от най-живото променящите думи в своята история. Свърши се. И това бяха думи не на човек, а това бяха думи, които бяха изговорени от самия Бог, от нашия Спасител, от Господ Исус Христос. В Евангелието на Йоан, в 19 глава, в 30 стих, Исус е на кръста и Йоан описва последните мигове от Неговия живот. И той казва следното: а Исус, като прие отцета, каза: свърши се. И като наведе глава, предаде дух. Свърши се. Думите на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Какво всъщност означават те, с какво те са свързани? Когато той каза свърши се, означава, че всичко онова, което Бог беше определил, което беше необходимо да бъде извършено за човечеството, Неговият план, Неговият съвършен план, той беше извършен. Имаме един съвършен Бог, един съвършен небесен баща, един съвършен план за спасението на човечеството, имаме също така един съвършен изпълнител. Така че когато Исус каза свърши се, наистина всичко, което беше необходимо да бъде направено, то беше направено. Което означава за нас хората, че ние не можем да добавим, нито да отнемем от това, което вече е направено, това, което Христос направи на кръста. Това, което ние имаме вследствие на Неговата смърт на кръста. Представете си, че сте притежатели на един шедьовър, на една картина шедьовър, която е нарисувана от най-известният, най-талантливият, най-способният художник на земята. Обаче, вглеждайки се в картината, ви виждате, че някъде там има едно синьо питанце, което някак си не ви харесва. Още повече, че вашият любим цвят е червен. И така един ден решавате, че ще промените тази синя точица. Купувате си най-хубавата четка за рисуване от най-известният производител. Купувате си най-известната боя червена от най-известният производител. Най-хубавата, най-качествената боя. Топвате четката и хоп, промените цвета на тази синя точка. Какво всъщност обаче се случва в този момент? В момента, в който четката докосне платното, шедьовърът престава да бъде шедьовър. То просто става творба. Авторът вече не е този известен художник. Авторът това си ти. В момента, в който решим да добавим или да отнемем от завършеното дело на Христос, то това дело вече става наше дело, наша творба. Ние сме вече авторите. Всичко вече зависи от нашите усилия, от нашите възможности, от нашите способности. Нека да приемем с вяра думите на Исус Христос. Свърши се, че наистина каквото е необходимо да бъде направено, то вече е направено. Ние вече го имаме. Нека да го приемем с вяра и да го живеем с вяра и с благодарност. Защото наистина Христос направи и извърши всичко, каквото беше необходимо и го направи по най-съвършеният, най-точният начин. Истината е, че Неговата смърт на кръста беше необходима. Хората не го осъзнаваха, дори днес има хора, които не го осъзнават. Не осъзнават значението на Христовата смърт на кръста. Но Бог знаеше, че това беше нещо необходимо и нещо важно. И самият Исус Христос го изрече това нещо. В Йоан 3 глава, в 14 и 15 стихове, той казва така: и както Моисей издигна в змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син.
Казва се, така трябва да бъде издигнат човешкия син. Трябва. Необходимо е. Важно е. Важно е за нас хората. И той дава пример с Моисей и с змията в пустинята. Един случай, в който хората можеха да се спасят, да се избавят от смърт, от охапването на тези змии, чрез вяра, само когато погледнат към образа на тази змия. Бог знаеше, че това беше необходимо, че беше важно и той изпрати сина си да умре за нашите грехове, за да може всеки един, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. И следващия стих точно това ни казва. Исус казва, че всеки, който вярва в него, да не погине, а да има вечен живот. Така че неговата смърт на кръста беше необходимост. Беше необходимо, беше важно за човечеството. И когато Христос умря на кръста, той умря, за да прости нашите грехове. И тази смърт на кръста е израз от една страна на огромната и дълбока любов на Бога към цялото човечество, към всички нас. Една любов, която не зависи от нас, не зависи от обстоятелствата, защото Бог е любов. От друга страна обаче посланието на кръста тогава и днес и завинаги ще бъде живот. Христос умря, за да живеем ние. Христос каза, аз умирам, за да може вие да живеете. Аз ще бъда издигнат, както змията в пустинята, за да може всеки един, който вярва в мен, да има живот и то вечен живот. Исус каза, аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Днес в обстоятелствата, в ситуацията, в която живеем, посланието, което ние много често чуваме, което постоянно всъщност чуваме, е остани си вкъщи, за да спасиш живот. И аз мога да бъда благодарен за това, че Исус Христос не избра да остане при своя баща, не избра да си остане вкъщи, за да не умре на земята. Но той избра да дойде на земята, да смири себе си, да стане слуга на едно грешно човечество, да смири себе си до там, че да умре на кръста, да бъде разпънат между разбойници като разбойник, за да можем ние да живеем, за да можем ние да имаме вечен живот и то само чрез вяра в Него. Това беше Божият съвършен план. Той беше извършен по най-добрия, по най-съвършен, перфектен начин. И когато Исус отново каза «Свърши се», означава, че наистина всичко свърши. Беше изпълнено, беше направено. Нека да го приемем с вяра. Нека да му благодарим. Нека да живеем този живот, който ние имаме, който ни е даден чрез вяра в Христос. Защото този живот е самият Исус Христос. Но също така, посланието на кръста разкрива и нещо друго. Ако се замислим в Стария Завет, когато се пренасяха жертви за греховете, Бог беше определил какви да бъдат тези жертви. Но когато тези жертви се пренасяха, жертвите никога не отиваха доброволно. Онзи, който трябваше да принесе жертвата, беше онзи, който трябваше да избере жертвата според изискванията на Бога и да принесе тази жертва. Така че жертвите не отиваха доброволно, не жертваха сами себе си доброволно. Но жертвата на Исус Христос беше доброволна. Той сам избра да пожертва себе си заради нас. В Йоан 10 глава, 17 и 18 стих, ние виждаме сърцето на Христос. Ние виждаме наистина това нещо, че Той избра сам да пожертва себе си, сам да даде живота си за нас, за да можем ние да живеем. И се получи една размяна. Неговия живот за нашия живот. Той даде живота си за нас, за да можем ние да имаме Неговия живот, за да можем ние да живеем. Ето какво казва Той. Затова ми люби Отец, защото аз давам живота си, за да го взема пак. Обърнете внимание, Той казва, аз давам живота си. Той казва, защото аз давам живота си. И след това, разбира се, Той сочи и към своето възкресение, за да го взема пак. Но Той казва, аз давам живота си. Когато говорим за разпятието на Христос, ние виждаме, че Той беше разпънат от хора. От хора, които са грешни, които бяха духовно заслепени, които не можаха да видят, да разпознаят Спасителя. Но в същото време Исус казва, аз давам живота си. Те го разпънаха, защото Той избра да даде живота си за нас. Това беше Негова саможертва. И Той знаеше, че това е важно, това е необходимо за нас,
затова и го направи. Любовта на Бога, Неговото сърце към нас. Това е, което ни разкрива кръста на Христос. Кръста на Христос говори, както вече казахме, и за живота, който ние имаме чрез вяра в Христос. Никой не ми го отнема, продължава Христос. А аз от себе си го давам. Нека да спрем за момент и аз искам да ви помоля да се замислите за момент. Христос, онзи, който не беше извършил никакъв грях, който беше праведен, който беше чист, който беше свят, той даде живота си за теб и за мен. Искам да се замислиш, ако Христос го направи, какво говори това за самия теб? Как гледа той на теб? Какво мисли той за теб? Имам право да го дам, имам право пак да го взема. Тази заповед получих от своя отец. Освен, че жертвата на кръста, неговата смърт, беше нещо необходимо и важно за нас, то беше изпълнение на Божията воля. Това беше Божието желание. И Библията ни казва, че Бог иска всеки един човек да се спаси и да стигне до познанието за истината. Но за да можеше това нещо да се случи, Христос трябваше да умре на кръста. Така че Христос пожертва себе си и по този начин той също така изпълни и Божията воля. Нека да се върнем отново към това. Той пожертва себе си. Ако се върнем към последните дни на Христос на земята, ние виждаме, че той беше предаден от един от своите ученици, Юда. И всъщност Юда получи заплата за това, което направи. 30 сребърника. Можем съвсем спокойно да кажем, че Исус не само, че беше предаден, но той беше и продаден. Това беше цената, на която оцениха неговия живот. Каква заблуда, каква слепота? Да оцениш живота на Спасителя, на Божия син, на 30 сребърника. Колко обаче е живота на... Колко струва живота на Христос? Колко ценен е живота на Христос? Ако Той го даде за теб и за мен, тогава какво говори това и за нашата цена? Какво говори за цената на живота, който ти и аз имаме днес? Колко ценен е този живот за теб? И когато говорим за това, че този живот е ценен, че този живот е скъпоценен, не е достатъчно, може би, само да кажем, че осъзнаваме и разбираме, че той е важен и ценен за нас. Той е наистина важен и ценен за нас, но е важен и ценен за нас, за да можем и да го живеем. И неговата ценност се изявява и в нашия живот. Но това, че той даде и плати такава висока цена за нас, означава и, че самите ние сме важни и ценни за него. Така че от друга страна, посланието на кръста също така говори за твоята стойност. За това колко важен и колко ценен си ти за него. Начина, по който той те вижда, какъв си ти в неговите очи. Има една притча в 13 глава на Матей, която ни говори точно за това нещо. За неговата саможертва, но също така и за твоята стойност. За това колко ценен, колко важен си ти за него. В тази притча, в стихове 45 и 46, се говори за небесното царство. И се казва, че небесното царство прилича на още на търговец, който търсеше хубави бисери. Имам един търговец, който търси бисери. Това е заниманието. И след това се казва, че и като намери един скъпоценен бисер, отиде, продаде всичко, което имаше и го купи. Един скъпоценен бисер. Този скъпоценен бисер, това си ти. Онзи, който продаде всичко, онзи, който се отказа от всичко, който дойде на земята, за да те спаси, е Христос. И той плати тази висока цена, защото ти си важен, ти си ценен. И той определи твоята цена, твоята стойност, колко важен си ти. И ако ти вярваш в Христос, ако той е твоят спасител, ако ти си Божия дете, то това е твоята стойност, твоята цена. Тя не може да бъде определена от нищо друго и от никой друг и не може да бъде променена по никакъв начин.
Защото това е цената, която кръста на Христос определи. Живей като такъв. Живей като Божие дете, което е ценно, което е важно, което е скъпоценно. Защото ти си такъв. Защото Христос каза, че си заслужава да умре за теб, да даде живота си за теб. Посланието на кръста е, ти си важен, ти си ценен, ти си скъпоценен в моите очи и аз те обичам. И още нещо много важно има, което е свързано с кръста на Христос. В Галатяните 3 глава, 13 стих, апостол Павел ни казва нещо много важно, свързано с кръста на Христос. Казва така, Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас, защото е писано проклет всеки, който виси на дърво. Посланието на кръста е, че ти си свободен от проклятието на закона. Защо? Защото Христос умря на кръста и стана проклет за теб и за мен. За да можем ние да бъдем свободни от проклятието на закона. За да можем ние да живеем в свободата на Новия Завет. За да живеем в Божията благодат. Да преживяваме изобилната Божия благодат, Божия милост, Божия добрина, Божия любов. Така че разпети Петър и посланието на кръста. Важен ден за нас, хората. Свърши се, каза Исус. Божието дело за спасението на човечеството, затова хората не само да имат прошка, но да имат и вечен живот, беше завършено. То е съвършено, защото беше съвършен план. Имаме един съвършен изпълнител, нашия Господ и Спасител Исус Христос. И аз мисля, че когато осъзнаем наистина направеното от Него и това, което ние имаме в кръста на Христос, можем да бъдем благодарни, можем да се преклоним пред Него, можем да живеем с благодарност в сърцето си, осъзнавайки кои сме ние, колко ценни сме ние. Осъзнавайки колко ценен е животът, който ние имаме. Осъзнавайки, че ние сме едно с Него, благодарение на Неговото дело. Благодарение на Неговата саможертва. Благодарение на кръста на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Така че Разпети петък е ден за празнуване. Ден, в който ние можем да се веселим, да се радваме и да благодарим на нашия Спасител Христос. За това, че Той избра да дойде, да умре за нас, за да можем ние да живеем, за да можем ние да имаме един истински пълноценен живот. Тук, сега, на земята и завинаги. Амин. Нека сега да се помолим и да благодарим на нашия Господ и Спасител за това, което Той направи, за Неговата жертва на кръста, за живота, който Той ни е дал чрез вяра в Него. Господи Исусе, благодарим Ти, за това, че Ти смири себе си. Дотам, че Ти умря на кръста за греховете на едно паднало човечество. За да можем ние, чрез вяра, да имаме не само прощение на греховете, но да имаме и вечен живот. Благодарим Ти за посланието на кръста, за това, че Той е послание на любов, послание на живот, послание на сигурност, послание за това колко ценни и важни сме ние за Теб. Благодарим Ти за Твоята жертва, за това, че Ти проля кръвта си за нас и за това, че ние днес чрез вяра можем да живеем като Твои деца, като част от Твоето семейство. Благодарим Ти. Нека бъде благословено Твоето име. Амин.